Как цените растат чак толкова бързо? Цената на моя имот за малко над 2 години е скочила двойно. Средната работна заплата за София била станала 3129 лева. Некак си не се получават нещата на тази средна аритметика. Здравейте, приятели! Отново сме заедно в поредното видео, свързано с имоти. Да започнем с нещо, което вълнува всички. Има ли балон на цените на имотите на този етап? Смятам, че отговорът е ясен за всички и то е не. What? Bro, what are you talking about, man? Няма балон на цените. Имаше балон на цените още в началото на пандемията. Тогава имаше много рязък скок. Това наричам аз балон. На този етап в момента цените върват постепенно нагоре. Нали? Но това нещо е продиктувано от различни фактори. Не е просто станало от днес за утре. Вече минаха години. Както казах преди 2 години, може би половина, 3, че цените на имотите няма да паднат. Сега казвам, че отново още 2 години цените на имотите няма да паднат. Това е нещо е сигурно. Ако сте искали да купите имот на много добра цена, то това е трябвало да се случи 2012 година, примерно. Когато двустаен тухлен беше около 25 000 евра. Нали, сега вече двустаен тухлен в стара, говоря, жилищна кооперация, не в нов тип строителство. Сега е може би около 110-115 хиляди евра. Говориме разлика близо 100 000 евро от 2012. Друг пример. 2014 година мои добри приятели си купиха апартамент на Младост 1 на метрото, тристаен за 45 000 евро. 45 000 евро за тристаен. Сега в момента върват много повече. Може би ако е постегнат, може и 200 000 да бъде. Така че може да си представите за какъв ръст на цените става на въпрос. Но това нещо се дължи на фактори. Единият фактор е това, което се тръби постоянно в медиите и в държавата, че средната работна заплата в България била 2000 и не знам си колко лева, пък средната работна заплата за София била станала 3129 лева. 3129. Значи, добре, аз ям оризче, Пешо яде, който е IT, яде пиле и ние двамата средно аритметично ядеме пиле с ориз. Така излиза, нали? Защото примерно 2,5 милиона от българите работят за минимална работна заплата, една шепа работят IT-та и други на по-високи ръководни позиции по държавния сектор или в фирми и на базата на това се прави средно аритметично. Некак си не се получават нещата на тази средна аритметика. Да говорим за такива стойности. Но това нещо определено им дава тласък за това цените да върват нагоре. Друг фактор, който определя това цените да върват нагоре е търсенето. Ясно е, че търсенето на този етап на имотите е твърде голямо. Понеже имотите са един много сигурен актив, в който вие можете да инвестирате вашите средства и да бъдете спокойни години напред, без почти нищо след това да се налага да правите. И много хора, в частност говориме тук и за България, е най-прието да се инвестира в това. Не в някакъв друг вид активи, а в имоти. И съответно, когато ние имаме много голямо търсене, предлагането може да си позволи да поддържа такива високи цени. Я виж ти, ако спре така кранчето и няма толкова много сделки на годишна база, не се теглят толкова много кредити, да видиш как бързо ще се регулират цените на имотите, само че това не става от днеска за утре, не го определям аз, става с движението на пазара и тези стойности трябва да продължат във времето. След като имаме години наред повишено търсене, затова и се поддържа такова високо ниво на цените. Въпреки това, аз все още не мога да си обясня как цените растат чак толкова бързо и цената на моя имот за малко над 2 години е скочила двойно. Купил съм го за 72 000 евро, в момента мога да го продам спокойно за 135 000 евро. Ако се намери правилния купувач и успея да го предложа по правилния начин, мога да му взема и 140 000 евро. Тоест, за 2 години да речеме, че аз имам разходи във връзка с сделката,
във връзка с ремонта. Тук ми е останало да купя един диван за хола и един климатик. Когато вече бъде завършен имота, ще имам някакви разходи и примерно те са 85 000 евро общо. Тоест до 140 000 евро ви остават, колко остават? 55 000 евро печалба. 110 000 лева за малко над 2 години. Коя е тази инвестиция, кой е този бизнес, дето може да ви предложи така, без кой знае какви сериозни усилия вие да правите, да изкарате 110 000 лева. Защото аз лично не се сещам за много такива примери и това е една много добра печалба, която може да се изкара, ако евентуално го продам. Но да разгледаме пазара. Защо казвам, че моят апартамент струва в момента 140 000 евро? Защото когато го купих беше 72, така го договорих, като свалих тогава около 1500 евро от цената. Тогава на пазара излизаха по 75, 80, 90 хиляди евро и то на много по-горния етаж. Аз съм на най-добрия трети етаж. Сградата ми е санирана, сградата се намира близо до метрото, до хранителни магазини, до детска градина, до училище. Покрива е ремонтиран съответно, след като изградата е оправена, нали, все пак това е по европейски проект. Тогава какво спечелих? Беше сменена дограмата, бяха сменени също така вертикалните щрангове и една входна врата, която също ставаше. Това беше като цяло, което успях да откърша от цялата работа и това, че имаше 10 см изолация на жилището. Иначе напълно нормално, но аз взех жилище, което е югоизточно и е на трети етаж и е с много, много добра локация. Това нещо сега е определящо при цената и аз мога да искам такава висока цена, защото има най-добрите характеристики това жилище. Ако аз бях на първи етаж или на последен етаж, не дай си Боже, естествено, че цената щеше да е 15 000 евро надолу със сигурност. 100%. Просто тук в този случай търсиме най-добрата цена само с най-добрите характеристики. Но тогава бяха такива цените. След една година време вече цените на гарсониери в моя квартал се движиха между 98, 100, 102 хиляди евро на гарсониери. След около година. Тогава изведнъж излезе една гарсониера за 76. Като моята, даже преустроена беше вече, защото аз трябваше да полагам усилия за да преустроя моята. Много физически труд. Тази си беше преустроена, беше освоена дори терасата от към спалнята и се продаваше за 76, което беше изключително добра цена. На онзи етап предложиха на един мой приятел, обаче той каза, че не му върши работа, защото си търсил към този момент двустаен, било му малко. Искал чист двустаен, а не преустроен. Той имот така сравнително бързо го глътнаха от пазара. Това беше единичен случай, просто защото следя пазара редовно и попаднах на тая обява, която доста бързо изчезна. Но такива цени няма. Много бързо се промениха цените нагоре. Така, след този етап, това беше преди година време, след този етап цените продължиха да са си около 100 000. Вече преди около 3-4 месеца започвам да следя аз отново пазара, тъй като имах малка дупка няколко месеца и гледам, че гарсониерите вече в моя район минават 120 000 евро чиста пара. 120 000 и то за гарсониери, които са на 6-ти етаж, на 7-ми, които са за основен ремонт. Това също е страшен проблем за такива пари. Айде да речем, моята беше за ремонта, беше за 70, а сега да даваш 120 за нещо, което е за ремонт. Това си още 50 000 евро отгоре с 100 000 лева близо. Некак си доста загробя играта. И не стига, че са няколко само обявите и те излизат изключително рядко. За едностайни, двустайни в моя район много рядко излизат обяви. За тристайни също не са чак толкова много. Просто за старо строителство в някои квартали излизат единични обяви на годишна база. Просто предлагането не е толкова голямо, а търсенето е по-голямо. Защото се търгува с наличното, както казах и в предишното ми видео. Имаше имот, който примерно е на 5-6 етаж за 125 или 6 хиляди евро, в който бяха сменили само подовата настилка, плочки в спалнята и в коридора и ламиниран паркет в хола. Стените са шпакловани и боядисани. Дори в банята не съм сигурен, че имаше и санитарията. Тоест, това нещо беше за 126 000 евро и все още се движи на такива пари. Нали? Дори не е купен все още този апартамент, но такива са цените. И това нещо всъщност ми даде на мен основания аз да смятам, че моят имот вече е 140, просто защото за едни
13-14 хиляди евро отгоре, аз ще им дам имот, който е от до. С климатици, с дивани, с правени неща по поръчка вътре в този апартамент, с мебели, с хубав гранитогрес в коридора, с хубава баня ремонтирана от до също, с 2 входни врати и така нататък. Но защо аз няма да спечеля от цялата работа, а всъщност най-вероятно ще загубя? По принцип да загубя малко вероятно, особено за мен като става въпрос, но със сигурност няма да спечеля кой знае колко много, ако продам този апартамент и тръгна да купувам друг. Поради проста причина, че вече средните цени на двустайни апартаменти, примерно ако искам да имам една стая в жилището си като площ, трябва да платя в моя район са около 145 хиляди, 147, 148, пак са няколко апартаментите, не са много. Ако искам да купа 3-стаен, то това трябва да бъде само на първия етаж, защото се предлагат 2-3 имота и те всички са на първия етаж и са за около 160 хиляди евра. Тоест аз мога да продам моята гарсоньера за 140, да изтегла още 20 хиляди евро отгоре, дет се вика, и да си купа 3-стаен на първия етаж за 160. Обаче е изкъртен целия. Не може да спечелите в този случай почти нищо. Тук ако може нещо да се откърши, да се спечели по този имот, нали, пак минимално, но в онзи, който го предлагат примерно за 160, нищо не мога да спечеля от цялата работа. Де факто аз ще купа за 160 апартамент, обаче откъде па ще има пари за ремонт на този апартамент? Защото когато аз купих моя апартамент, тогава имаше в съседния блок за 123 хиляди 300. Напред е сметка, че сега са над 160. 160, 170, 172 хиляди. Ако искаш пък да купиш двустаен, според мен си по-прецакан, защото трябва да дадеш около 140-150 хиляди евра за една стая само отгоре. И всичко започва, играта започва от начало. Трябва да правя ремонт от начало, да се занимава с цялата тази логистика, с всичките тия строителни материали, направо живо чудо. Само който не е правил ремонт, не може да влезе в положение за какво стана въпрос и за какво говорим. Иначе аз когато го купих този имот, аз още тогава знаех, че сделката става. Не е никак лоша, нали? И тогава още си правих сметка как след година време, примерно този имот ще струва 110-115 хиляди евро без проблем. С обновяване, нали, с ремонт от моя страна. Все пак имайте преди, че този ремонт отнема не само много финансови ресурси, но и много време. Толкова много пъти не съм бил на работа, взимал съм отпуски и е трябвало да бъда тук на линия. Да мога да посрещам определени фирми, които ми докарват материали, които ми докарват различна техника. Отделно аз трябва да съм тук постоянно, за да мога да правя ремонт, за да мога да наблюдавам целият процес. Не мога да бъда просто един страничен наблюдател, трябва да буквално да участвам в цялото това нещо. И това нещо никой не може да ви го плати. Защото много хора ще кажат, ама как така 140 хиляди, ти лут ли си за тази квадратура, за този малък имот? Абе човек, ти знаеш ли, че колко кофи съм напълнил с строителни материали и колко труд ми е трябвало всичко това, за да прилича в този вид, в който е. Едно старо жилище, което е 72 година, да прилича на нормално жилище, което си е вече 2025. За да има такава визия е вложено страшно много труд и любов, дет се казва. Защото тук нормален, основен, хубав ремонт не е правен от както е взето това жилище преди 50 години. Освежаване тук, там обаче то освежавано е твърде тежка дума да се каже. Лепени са тапети един върху друг, боядисвано е върху тапетите отгоре с латекс. Въобще е ужасно. Банята беше тотал щета, всичко беше в трагедия. Вратите бяха изпочупени, всичко трябваше да се кърти да се почне от нулата. И това нещо никой не може да ви го плати и да ви го оцени, независимо дали вие ще си продадете ето имота за 140, което е с 13-14 хиляди евро само по-скъпо от този, който го продава неговия празен. Въобще няма как да ви влезат в положение, така че много хора ще кажат, че тази сума е голяма, но аз лично смятам, че на този етап е заслужена, защото знам какво ми костваше и през какво преминах, за да мога да го докарам до това ниво. Така че печалба може да има, ама тогава трябва да продам сега апартамент и направо си взема парите. Ама пък ще трябва да живея на улицата там до тръвопоста отстрани. Нали? Това нещо не е възможно, защото аз някъде трябва да живея.
Но ако сега продавам апартамента, ще съм на изключително голяма печалба. И много лесно пък мога да се преместя в по-голямо жилище с минимални разходи отгоре. Само заради това, че съм го купил и за 2 години цената е скочила по принцип, без да смятаме това, че аз съм направил ремонт вътре. Аз вече това, че съм направил, печела още хиляди отгоре като печалба, но като цяло и такива, които са за ремонт, вече са по 120. Аз да речем съм купил на 70. 50 хиляди е скочила евро цената нагоре. От 2022 година лятото до сега. Иначе друг пример пак мога да бъда на печалба, защото да речем мога да си купа почти 2 пъти по-голям апартамент в захарна фабрика. За 105 000 евро продават в ЕПК кооперация един апартамент. Сега не съм бъркал да гледам в този район колко вървят, ама ми излезе във Facebook една обява преди 2-3 дни. 105 000 евро за 75 квадрата. Доста така голямо жилище с 2 спални, с хол, с кухня, всичко отделно, баня, тоалетна, една ниша танкелерче. Има възможности за 105 000 евро. Де факто мога да продам моя за 140 и да си взема он и да го ремонтирам. И да имам вече апартамент с 2 стаи отгоре. Варианти има, само че нали, естествено ще бъде за сметка на локацията. Оная локация по никакъв начин не може да сравнява с тая. И това, че онова ще го купа, не означава, че неговата цена също ще расте така нагоре. Има значение много района, в който се намира имота и локацията, за това дали той ще расте нагоре като цена. Не си мислете, че просто ако купите по-рано, вашия имот е много скъп. Еми ако купите в Люлин 5 на края на София, в някакви крайни квартали, цената на този имот няма кой знае колко много да расте тук за 1-2 години. Според мен лично и според пазара. Това, което виждам. Едно е сигурно, няма да уверя от това да бъдете на квартира. По-добре да имате собствено жилище, въпреки че като пример, говоря даже с точни цифри, а малко хора го правят. Когато бях на квартира, найма ми беше 210 лева. Моя. Нали, моята част. Сега лихвата ми само по кредита, която плащам, е 210 лева. Само лихвата. Говориме, че найма ми беше 210, само че найма е загубен, но и лихвата е загубена. Отделно имам върху главницата, но имам и лихва, която плащам и губа. Сами може да си направите сметка, нали. Все пак и собственото жилище е определен вид разход. Даже много бих казал. Сега ако се щупи, да речем, чешма, врътка, полилей и така нататък, вие звъните на хазяйна, може ли да дойдеш да оправим нещичко, тук се щупи или повреди се хладилника и аз няма на кой да звънна. Отивам, купувам или подменям и това е. Сам се справяш. Имаш данък върху това жилище, ти нямаш право да се забавяш с вноски, както ако можеш да забавиш дадена вноска по наема. Тук по банките не ти позволяват така да се бавиш и има определени неща, които пък ти дават дадената свобода да бъдеш на квартира и се чувстваш малко по-гъвкав, ако ти си на квартира, а не в собствено жилище. Нали? Ако да речем ти искаш вече се преместиш в някой друг град, да отидеш някъде друга да намериш по-хубава работа, много лесно напускаш квартирата и тръгваш. А с апартамента е малко по-сложно. Трябва да го заключиш и в един момент, ако не го пуснеш под наем, той вместо да ти е на печалба, ти е разход. Това е, приятели, цените постоянно върват лекичко така нагоре. Дори не бих казал, че е много лекичко, но има голямо търсене и предлагането не е кой знае колко голямо. След като в рамките на 2 години и половина някъде са излезли, не знам дали се броят и на двете ръце, гарсонери и двустайни в моя район. Значи, те като излезат, те веднага се купуват, ако са на малко по-ниска цена. И колкото по-рано купиш, толкова по-добре за теб. Защото ще го купиш на някаква по-нормална цена и ще започнеш да си вкарваш вноските по кредита, а не да отиват вноските за наемчето в джобчето на старата бабичка. Вместо да бъде в чуждия джоб тая сума, по-добре е да бъде като фонд за вас самите. Така че на този етап ще се въздържа от тия 110 000 печалба, които мога да реализирам. Да, доста апетитно, но пък някакси малко е хладно навънка и не ми се живее някъде покрай блоковете. Не мога да си го позволя. Моята човечност края му няма, не можах да ги зариба тия баба ми да взема тая гарсонерка, аз да фана си взема един 300 и да си седна на... Толкова в днешното видео, приятели, надявам се да сте научили нещо ново и полезно за това как се движат цените и какъв е пазара на имотите в България. И знаете,
Лайкче, сабскрайбче, камбанка, ай чао!